покана на кмета на Гоце Делчев, Владимир Москов, и с любезното съдействие на световно известният български диригент Иван Ангелов, снощи в Гоце Делчев бе изнесен празничен концерт по повод 105 годишната от освобождението на Неврокоп от османско владичество. Специално за концерта в Гоце Делчев, в навечерието на празникът, именитият диригент бе асамблирал перфектен младежки камерен оркестър при Националната музикална академия професор Панчо Владигеров с ръководител Мартин Павлов. Този концерт го нарекох «Музика за приятели». Затова съм поканил и двама изпълнители от двете съседни страни – Гърция и Македония, за да споделят с приятели празникът на Неврокопчени, каза диригентът Иван Ангелов. 1912 година е първият свободен ден на Неврокоп след петвековната родия. За този изстрадал български край започва ново време. Времето на нови надежди и нови изпитания за напредъка и добруването на скъпото ни отечество. Почитайки подвига на свидните жертви, загинали за свободата на нашата родина, днес свеждаме глави. Техните имена ще останат завинаги в нашата история и ще ни напомнят за подвига им. Тържественият концерт тази вечер е посветен на 105-та годишнина от освобождението на нашия град от османско робство. Обичаме този град и сме горди с неговото минало, което ни е определило достойно място в българската история. Концертът започна с изпълнение на българска сюита от Добри Христов. В програмата бяха включени още музикални произведения на Мики Стилдоракис, Илия Пейовски, Офенбах, Брамс, Бизе, Лехър, Дворжак, Пучини, Ди Капуа и Уебър. Концертът с нощи в Гоце Делчев бе част от седмичната празнична програма в чест на 105 годишнината от освобождението на Неврокоп от османско владичество.
бъдещето.